Пахливе. Казах ти бе, къде го правиш, че тук им се обърква програмата. Казаха ти децата. Една минута им става. Кой номер? Гледаме ние да спечелим. Аз съм част от състание направо. Имате 30 секунди. Той го така, да. Това не ти е Това е как минава. Браво! Това ли са? Добре. Дай сега ги преброиме. Ама животните трябваше да си ги сложите в базата, които са събрали. А и те паднаха май отвънка. Не. Паднаха, защото... Да, ама трябваше да са в базата, съжалявам. Съжалявам много. Просто трябва накрая да са в базата, за да се зачитат. Бе, маза. Не се жети? Ма ти не се ли? Защо не ги сложи, Ана? Добре, айде, дай, че ми го вземем. Абе, ям ги дайте сега ти ги с това. бутилката държи. Добре, че са станали сутринта да дойдат до тук. Дай сега, значи имате клопка, имате... Значи, добре, айде, имате 6 животни в базата. Айде, Войт, класацията да се. Ами, лоба няма да се... Не, защото воднах в зоопарка.